Ето как се редат топките в билярда. Третия начин ще ви изуми, защото не сте го виждали никъде, гаранция. Да започваме. Започваме с нещото познато на всички, а именно триъгълника. Всеки знае как се работи с него. Единственият проблем при него е, че не всеки път топките се залепят перфектно, което е задължително, ако искате да се пръснат. В случая разбиването се получи доста добре. Втория метод е така наречения рак или темплейт. При него топките се редат една по една във всяка дупка. Той залепя топките много добре, затова е задължителен билярден аксесуар за всеки играч. А ето и резултатът от разбиването. Както виждате, топките се разпръснаха идеално. И последният метод, за който никой не знае. Да, това е най-обикновен конец. Измислен е от един член на нашия клуб, Димитър. А ето и как се ползва. Първо нареждаме топките набързо с триъгълника, след това взимаме конеца и го умотаваме около топките, както е показано на клипа. Дължината на конеца е 1 метър. Забележете колко бързо става и колко добре стягат топките. Ето и резултата. Качели сме цял клип в YouTube, в който обясняваме по-подробно за начините на редене и за Дими Рака. Може да намерите линк в описанието на TikTok-а. Последвайте канала за още такива яки клипове. Чао!